Добър вечер! Гледате новините на телевизия Черно море. В началото акцентите. Над 870 000 жители от 8 района на Варна и областта са застрашени от наводнения. Басейнова дирекция разработила план за управление на риска от тях. Утре е Архангелова, мъжка задушница. Почитаме загиналите за България войни. Във Варна започват спортните състезания бързи, смели, сръчни за учениците от 1 до 4 клас. И във Варна демонстрираха машинното гласуване. 19 ще се устройстват във Варна, Аксаково и Девня. От районната избирателна комисия припомниха, че гласуването ще е реално, а не експериментално, като системата е напълно сигурна. Тя е въведена само за избора на президент и вице-президент. За референдум ще се гласува с хартиени бюлетини, които ще се поставят в плик. 19 ще са машините, с които варници ще могат да дадат своя глас на предстоящия вод за президент и вице-президент в неделя. Самото устройство наподобява банкомат, изключително лесно за ползване. Всяко ново гласуване ще се стартира от член на комисията. След като избирателя приключи, машината издава бележка. На нея се вижда за кого е гласувал, адреса и номера на секцията. След това гласоподавателят трябва да прегъне бележката и да я пусне в непрозрачната кутия. Така ще се гарантира тайната на вота. Резултата се отчита специално от машината, излиза един много дълъг отчет, така образно да го кажем, с едно фискален бон на фискален апарат. И данните от този фискален бон, така условно казано, се прибавят към данните от отчета на хартиите, които са на бюлетините, които са на хартия. Сборуват се и това е по-различното и всъщност на самия протокол за отчитане на резултатите на тези СИК-ове, че всъщност правят сбор между данни на хартия и между данни от този отчет от машината. Машините имат преносима памет, данните са криптирани и отиват директно в информационно обслужване след края на изборния ден. Във всяка секция, където е осигурено такъв тип гласуване, ще има техническо лице, което да следи за изправността на машината. Общо 500 са машините в страната, а фирмата изпълнител осигурила 70 резервни в случай на повреди. Към останалите теми, над 870 000 жители от 8 района на Варна и областта са застрашени от наводнения. Това сочат данните на басейнова дирекция. Оттам са разработили план за управление на риска от наводнения за Черноморския район. Хиляди жители на Варна и областта са потенциално застрашени от наводнения. Това съобщи началникът на отдел планове в басейнова дирекция инженер Жасмина Керанова, която обобщи данни, анализи и оценки. От дирекцията са изготвили план за управление на риска от наводнения за Черноморския район. Възможните сценарии са три – от висока, средна и ниска вероятност на настъпване. Визуализирани са дълбочината на заливане, обхватът, скоростта на водата и съответната степен на заплаха в зависимост от дълбочината на заливане, допълни експертът. Най-застрашени от наводнения са жителите около Варна и на юг към Бяла. Край Камче, около село Гроздьово и Долни Чифлик, в района на Суворово, Главница до селата Комарево и Блъсково. За Черноморски район са регистрирани 45 района с възможна опасност от водно бедствие. Или това са 95 населени места. За да се предотвратят евентуални проблеми, са необходими 200 милиона лева, които ще бъдат използвани за реконструкция и ремонти на язовири. Следващите 5 години сочат още данните на басейнова дирекция. Очаква се до края на годината Министерски съвет да приеме плана за управление на риска от наводнение в Черноморски район. Програмата за подпомагане на общините за минералните извори ще бъде представена пред туристическия бранш от министрите на околната среда и туризма. С средства по пилотната схема ще се осигуряват безвъзмездно до 50% от проектите на общините. По покана на министъра на туризма Николина Ангелкова, министърът на околната среда и водите Ивелина Василева ще представи пред туристическия бранш Националната програма за подпомагане на общините за ефективно управление на находищата на минерални води на тяхна територия. Програмата има характер на финансов инструмент и ще се администрира от Националния доверителен екофонд, който до 16 декември тази година ще приема проектните предложения на местните власти. Със средства по пилотната схема ще се осигуряват безвъзмездно до 50% от проектите на общините. За останалата част от стойността им, местните власти ще трябва да използват собствени средства или кредитен ресурс. По програмата е допустимо създаването на публично-частни партньорства между общините и бизнеса. През тази година туристическата такса се радва на рекордна събираемост. Това съобщи за Черно море директорът на дирекция туризъм в община Варна Соня Георгиева. Успешният туристически сезон във Варна е спомогнал за рекордната събираемост на туристическата такса.
Директорът на дирекция Туризъм в община Варна Соня Георгиева съобщи, че прогнозната стойност вече е превишена, без да са отчетени данните за октомври. При планирани 4 милиона, към днешна дата вече има 4 милиона и 89 хиляди събрани, като все още не са отчетени, не са получени приходите за октомври месец. Очакваме, разбира се, един добър декември с всички празници, Николден, студентски празници, новогодишни празници, коледни, така че се надяваме, че тази прогнозна стойност, която имаме, ще бъде със сигурност превишена. Тя вече и към днешна дата е превишена. Вече започнала подготовката за следващия сезон, а очакванията са той да пожене същия успех, както и таз годишния. Соня Георгиева също изрази оптимизъм, че Варна може и трябва да се превърне в целогодишна туристическа дестинация. До 7 ноември ще се мият и дезинфекцират контейнерите за разделно събиране на отпадъци, съобщиха от община Варна. Измиването се прави от мобилен екип, оборудван с автономна мобилна водостройка. Използват се дезинфекциращи и почистващи препарати, безопасни за околната среда. Контейнерите се мият по график. В момента екипите работят в районите Одесос и Младост. От общината съветват гражданите да не паркират автомобилите си в близост до съдовете за разделно събиране. Над 23% се е повишил броят на завърналите се от различни страни, регистрирани в бюрата по труда българи. Те са 8300 души, завърнали се като безработни. Малко над 8300 българи са се завърнали от началото на годината от чужбина у нас като безработни. Ръстът за една година на завърналите се регистрирани в бюрата по труда е над 23%. Това показват данните на агенцията по заетостта към края на септември. Над 253 000 българи са останали без работа за 9 месеца на годината, като само за септември те са над 29 000 души, основно заради приключването на сезонната заетост. Според данните от сектор Държавно управление са освободени над 4200 служители. Тук се включват чиновниците в държавната администрация, в местната власт, както и работещите в държавните многопрофилни болници, БДЖ и други. Половин година ще лежи в затвора многократно осъждан рецидивист заради жестоко убийство на малко коте. Ефективната присъда на 25-годишния мъж беше потвърдена тази седмица от Варненския окръжен съд. Престъплението беше извършено преди 2 години в квартал Чайка, където подсъдимият живеел на квартира. Архангелова задушница е утре, 5 ноември, преди обед в района на Старите гробища, пред паметника на загиналите офицери, подофицери и войници във войните от 1912 до 1918. Ще бъде отслужена панихида и ще бъдат поднесени венци и цветя. Всеки от нас може да почете паметта на своите близки, напуснали този свят. Тази събота е Архангелова задушница. Тя напомня за грижите на Божиите ангели за покойниците. Нарича се мъжка задушница, защото е посветена и на загиналите войни. Израз е на християнската вяра в безсмъртието на душата и възкресението на мъртвите. Задушница означава точно за душите на онези наши сродници, покойници, които са отминали от този свят. Т.е. църквата определила 3 съботи в годината, в които ние да си спомняме за тях и да извършваме тези заупокойни служби в своята грижа за техните души. Не бива да спазваме каноните на задушница механично, без да влагаме смисъл в действията си. Ако тръгнем да попитаме защо се вари жито, защо се носи червено вино, защо се носи хляба, много малко хора ще отговорят или ще кажат, такава е традицията, ние знаем от нашите баби и дядовци и затова го правим. Но църквата вижда в това една богата символика. Всяка година на Архангелова задушница българската армия провежда военни ритуали. Панихиди в памет на загиналите във войните български войни. На ритуала във Варна, организиран съвместно от Варненската и Великопреславска света митрополия и командването на военноморските сили, ще участва представителният духов оркестър на военния ни флот и почетен караул от Висшето военноморско училище Никола Вапцаров, представители на държавната и местната власт. Ритуалът ще бъде от 11 часа в района на Старите гробища пред паметника на загиналите офицери, подофицери и войници във войните 1912-1918 година. Ще бъде отслужена панихида и ще бъдат поднесени венци и цветя.
Допълнителни автобуси ще бъдат пуснати утре за Архангелова задушница, съобщиха от общинската фирма Градски транспорт. Промяната се отнася за линиите с номера 40, 18, 118, 118 и 55. Към новините от света. Покривът на австрийския парламент се запали тази сутрин, но пожарът беше бързо потушен, а щетите са незначителни, заяви говорител на Виенската пожарна, цитиран от Reuters. Граждани са подали сигнал към 6:30 местно време, че от покрива на построената в неокласически стил сграда в центъра на Виена се издигат пламъци и дим. Щетите са сравнително малки, защото пожарът е охванал само външната част на покрива. Сградата на парламента, построена през 19 век, е планирано да бъде реновирана. Още от света вижте в следващата хроника. Най-малко един човек загина, други 30 бяха ранени при мощна експлозия в центъра на югоизточния турски град Диарбекир. Взривът е станал недалеч от полицейският участък, където са част от депутатите от прокюркската партия, арестувани тази нощ. Не е ясно дали става дума за злополука или за терористично нападение. Около 240 мигранти са загинали във водите на Средиземно море край Либия в два отделни инцидента, съобщава BBC. Върховният комисариат за бежанците към ООН разпространи новината, след като двама оцелели са намерени във водата и откарани до италианският остров Лампедуза. Само тази година загиналите са близо 4200 души в опита си да прекусят Средиземно море от Либия до Италия или Гърция. Иракските правителствени сили продължават да напредват към Мусул от източните покрайнини и вече контролират район Годжали. Повече от две седмици продължава офанзивата за освобождаване на града от ислямска държава. Вече се намираме на входа на Мусул. Това означава, че нашите сили са навлезли в градската част на Мусул и това е началото на битката вътре в града. Ние ще превземем цял Мусул, но едно от предизвикателствата е как да гарантираме безопасността на хората, заяви командира на съвместните операции на Ирак Талиб Шагати. Отново у нас в Народно читалище Просвета 1927 във Варна е представена пътуващата конкурсна изложба Екслибрис 2016. Варненци и гости на града ще имат възможност да се насладят на изложените произведения до 25 ноември. За втора поредна година във Варна е организиран международен Екслибрис конкурс. Той се реализира с финансовата подкрепа на фонд Култура към община Варна. Конкурса събира художници от цял свят и в него участват не само наложени и утвърдени артисти, но и млади автори. Към момента конкурсната изложба гостува в Народно читалище Просвета 1927. В тази годишното издание, което се проведе през месец август във Варна, участници бяха над 300 човека, може би 319 от 50 държави от цял свят. Тъй като залата е огромна и не можем да я напълним само с екслибрисите от международния екслибрис конкурс, ние показваме и творби на журито на екслибрис конкурса. Галеристът Живко Дончев, който е съорганизатор на конкурсната изложба, сподели критериите по оценяване на екслибрисите. Не е задължително екслибрисът да е много изпипан, за да печели първо място. Там се търси композиция, сложност на изпълнение, идея и като цяло това се оценява в графичната творба. Варненци и гости на града ще имат възможност да се насладят на произведенията от международната пътуваща изложба в Народно читалище Просвета 1927 в квартала Спарухово до 25 ноември. От днес във Варна започват спортните състезания, бързи, смели и сръчни за учениците от първи до четвърти клас. Децата премериха днес сили в многофункционалната спортна зала на Първа езикова гимназия. Вижте. Бързи, смели, сръчни. Така се казва инициативата, в която ученици от 15 училища се състезаваха в различни спортни дисциплини. Участваха ученици от 1 до 4 клас. Проявата е част от ученическата купа Варна, организирана от Общинската дирекция спорт с подкрепата на Регионалното управление по образованието. Днешната инициатива се провежда за четвърта поредна година. Една според мен е много добра инициатива, тъй като точно подрастващите първи и четвърти клас гледаме колкото повече ги откраднем. Пак трябва да повтарям за пореден път от компютъра, дори да е за час-два, е някаква полза за тях. Мислим да го правим традиционно всеки месец, като пропуснем сега зимните месеци, които са двата и от може би края на февруари, началото на март, да започне на ново. Състезанията Бързи, смели, сръчни имат за цел да популяризират активният и здравословен начин на живот. Всяко училище ще излъчи по един отбор в различните възрасти. Съставът на всеки отбор е от 5 момчета и 5 момичета, които се състезават по трасе, което включва спринт, прескок, провиране и ритане на топка във врата. За всички ученици са предвидени награди, а победителите и отличената тройка ще получат специални купи, медали и грамоти.
Екипът на телевизия Черно море очаква вашите сигнали на редакционните ни телефони 052 303 306, вътрешни 121 и 117, както и на имейл адреса ни news@cherno-more.tv. Спортните новини започват в 20 часа. Спокойна вечер!